Last year, Bulgaria was named the outsourcing destination of 2015. At the beginning of this year, Lithuanian Vilnius and Kaunas received the Central and Eastern Europe Shared Services and Outsourcing Awards as the most dynamically developing city and the emerging city of the year, respectively. The Polish city of Kraków has been Europe's best outsourcing destination since 2014, according to Solons. State Street Bank, Barclays, Nasdaq, GSK, Accenture, Hewlett-Packard are only a few examples of companies who have located their outsourcing centers in Central and Eastern Europe. My name is Andrew Rogel, and this is Emerging Europe Live, the first episode in a series of engaging discussions about topics relevant to the CEE region, directly from London. Our today's special guest, the Bulgarian Minister of Economy, and experts from the National Outsourcing Association, Deloitte, Colliers International, and State Street Bank are going to discuss what makes CEE the outsourcing destination. Join us. Today my special guest is Mr. Božidar Loukarsky, Minister of Economy of Bulgaria. Minister, this is your first official visit to London. Is outsourcing one of the sectors that you would like to discuss while being here? Един от основните моменти на моето посещение е свързан именно с среща на представителите от Британската асоциация, аутсорсинг асоциация, и едно от нещата, всъщност основни неща в моята визита беше представянето на България като добра аутсорсинг дестинация, както показват и наградите за миналата година, може би най-добрата в Европейския съюз, и предимствата на България именно като такава. So last year, Bulgaria was the outsourcing destination, according to the National Outsourcing Association here in the UK. What makes the country really an interesting outsourcing destination? Това, което мога да кажа, първо да върна малко лентата назад и да кажа, че всъщност ние започнахме да развиваме този бизнес в България преди около 10 години. Съвсем в началото бяхме, но за последните 10 години успяхме да извървим пътя с много бързи темпове, за да стигнем до тази награда и до това признание. Това, което продължава да бъде предимство на България като аутсорсинг дестинация, е свързано както с бързия, скоростен и свободен интернет. Нещо, което все още, за съжаление, не е характерно за голяма част от страните в Европейския съюз. Така също и нивото на квалифицирана работна ръка, с която разполага България, ниските оперативни разходи, не само като сравнително с европейското заплащане на работната ръка, но и също така като разходи, свързани с наемане на офиси, наемане на подходяща работна ръка, която обслужва съответно аутсорсинга, също така свързана с разходите, свързани с социални осигуровки, не на последно място най-ниските данъци в Европейския съюз. Това са нещата, които продължават да бъдат предимство на България. Аз бих наблегнал и бих подчертал наличието на квалифицирана работна ръка, не на последно място. България и българите се славим с това, че свободно говорим различни видове, най-различни езици. Английски общо взето е доста често разпространен, но в България фирмите, които работят, извършват аутсорсинг услуги над 25 езика, което само по себе си е характерно и отговаря на един от въпросите. So right now the biggest outsourcing destinations within Bulgaria are, I would say, Sofia and Plovdiv. How about other second-tier cities? Do you think that Varna could be another outsourcing center in Bulgaria? Принципно, всички градове, в които има добро техническо образование и развити университети в България, биха могли да предложат аутсорсинг услуги на високо ниво. Това беше всъщност едно от нещата, които обсъждахме на срещите днес с аутсорсинг асоциацията. И това ще бъде една от ключовите точки и темите, които ще бъдат обсъждани и на мероприятието, което ще се проведе в началото на октомври в България, на което България ще бъде домакин. Аз бих подчертал, освен градовете, за които вие казахте, София, Пловдив и Варна, бих добавил Бургас, който по мнение на известни, без да искам да правя реклама, известни аутсорсинг фирми е място, което в момента най-бързо се развива. Бих добавил
Свищов, Велико Търново и Габрово, не на последно място, където има много силен технически университет, а също така и Благоевград, който вече се очертава като сериозен университетски център, който подготвя млади кадри. Така че България има още доста потенциал за развитие на аутсорсинга като нови центрове. And when we look at the bigger picture, I would say the whole of Central and Eastern Europe, how would you say Bulgaria can compete with countries like the Visegrad Group, so Hungary, Poland, the Czech Republic, Slovakia, and also Serbia, perhaps, and the Baltic countries? What are the advantages of Bulgaria? Отказвам министър, това е една от обсъжданите теми на Европейски съвет и имам някаква база за сравнение. И това, което мога да кажа като разположение на България сред тези потенциални конкуренти за аутсорсинг, за които вие говорите, основното, което мога да изтъкна като предимство на България, именно ние имаме от всичко по-малко, така да го кажа. В сравнение с Вишеградската четворка бих казал, че имаме по-добри познания езикови и по-добро качество на интернет. А в сравнение с Балтийските републики, които имат също много високо качество на интернет връзка, мога да кажа, че имаме по-ниски оперативни разходи и по-голямо количество и обем на квалифицирана работна ръка. Така че това са нещата отново, както казахме в първия въпрос, които налагат България като аутсорсинг дестинация номер едно. You gave me a number of reasons why Bulgaria is an attractive destination, but there's always room for improvement. So, what are the challenges, in your opinion, ahead of the Bulgarian outsourcing sector? Това беше също една от темите, обсъждахме тук на срещи в Лондон и така получих доста сериозна информация от Българската аутсорсинг асоциация и от аутсорсинг фирми, които вече оперират в България. Този ваш въпрос е свързан именно с въпроса къде биха могли да бъдат новите центрове на аутсорсинг в България. И отговорът, който крие предизвикателствата е, че всъщност в някои от градовете, които изборих, има не до там развита инфраструктура и недостатъчно наличие на офисна база и на луксозен сграден фонд, нещо, което се изисква безспорно за... Това са, разбира се, битовизми, но този вид логистика е важен и едно предизвикателство за развитието на аутсорсинга в България. So next time we're meeting here in London will be in mid-October during the Global Expansion Summit. What will be your message to the participants of the summit? Ще се върна малко назад във вашия въпрос. Ще кажа, че това, което ще бъде мое послание, ще бъде плод на разисквания и на мероприятието, което ще се проведе в София, съответно и след това в Лондон. Като една от идеите е да призовем тези, които вече са в България и които работят на пазара на аутсорсинга, да дадат своя пример и да кажат на своите колеги и конкуренти ползите на България. И моето послание ще бъде: елате и вие, другите вече успяха. Thank you very much, and thank you for accepting the invitation to take part in the program. My special guest today was Mr. Božidar Lukarski, Bulgarian Minister of Economy. In the second part of the program, we will talk about the outsourcing sector in the entire region.